Не позволявайте да ви крадат житейското време. Никой от нас не знае колко живот му остава наистина, а само за една секунда може живота на човек да се преобърне на 180 градуса. Всички тези безкрайни сериали, новини, бомбардировки от ненужна информация са само крадци на вашето време. Безкрайните сериали, дори сценариите да са взети от живота, това не е вашия живот, това е чужд живот. И той харчи вашето време. Новините, те от край време се занимават само с война, храна, скандал и секс. Вие не можете да оправите света. Кой каквото и да ви говори, колкото и хора да са се пробвали, всички са завършили неуспешно. Така че света може да го оправи само този, който го е създал. Друго, клюкарската информация. Мислите ли, че на вашия любим поет, писател или там артист или певец много се интересува от това дали вие знаете с кого той е спал или с кого не е спал? Не, те са прекалено заети, за да оправят собствения си живот. И изобщо не ги интересува, а те дори не знаят, че вие съществувате. Камо ли пък, че вехнете по тях. Времето е ресурс, който не се връща. Изтече ли, изтекло е безвъзвратно. Затова грабвайте момента и правете това, което вие сте решили. И не давайте тези крадци на време да ви излапат живота. Всичко добро!